Сега ще правим най-екстремното нещо с екстрим спорт. Ще ловиме костури с джет. Нещо, което не е правено до сега. Псоме, бе, чакай го, бе. Плащам го! Ей, ма къд види свит връх на въдица, зарязва салове и всичко. Ей, платика, там е, там е. О, чакай. Страшна искърска платика. Ей, майко, ой, каква са легендарните искърски платики. Огромна. Платика, да ни дърпа за лодката. Ей, това много голямо, бе. Е, толкова, да ни помогне, за да не потънеме с лодката. Това ще е вашия делфин лидер, бате, той ще ви дърпа. Гай, каква хубава платика. Е, не стига, бе, човек. Аз не мога повярвам, Мишо Фанай и риба тука, бе, човек. Какво? Краси и близнашки ще ловят костури от яхта. Е, по-екстремно от това няма. На риболов с яхта. На риболов с яхта. За костури. А къде е близнашки? Не, бе, ти се е качил, той хи е на това. Тариката е в яхта, а аз ще съм на джет. Ето ти, Краска. Давай да пробваме и кафявия. Подготовката е на ниво. Е, сега ще бъде екстрим фишинг. 2 часа, ама както трябва. А, момчета, вие си мислихте, че ще ловим от брега, тя каква стана? Сериозно. Да, давай, давай, бързайте монтажите и да ги почваме. Е, тия за долната кука, за горе пинта е ли ще сложим? А, ау, смърт! Ето, тия стават ли? Да. Четворката е топ. Е, Краси, попътен вятър. Татко, потопи джета, момче. Ема, страшно, падам да падаш с мен. Желай ни успех, кучо. По-специфично. Тръгваме, твичери! Тръгваме, газ, мръсна газ. Че Краси и близнашки ще изловят костурите преди нас. Ей, батко, газарите ще ловят от яхта. Пак се уредих. Гледайте как идва Краската и Крис с яхта. Топ газари. Изплашиха костура. Правиме първия каст и да видим какво ще се случи. Бели костури от джета. Идвам, идвам, пала. Ще се обърна, бе. При първия костур съм дал мръсна газ. На мене ми се откачи, почнаха да кълват. Ей, близнашки, така ли ще направиш ме машина? Ей, ето го, ето го, ей, видях как подгони, видях как подгони. Е, тука подгони до лодката, до лодката. Е, сега ще ги хвана. Те са тук. Просто по-бавно ще извада. Няма да им кажа на уния яхта джиител там, че има риби тука. И сега ще си ги тупам сам. В горния слой са просто. Айде, проследи до тука, проследи артерис. Ето ги, ето ги, да. Пълна. Гонат го. Сега ще го пусна до-долу и на помпане ще се пробвам да ги хвана. Тука са рибите, но още не са активни. Майко, милиони са. Милиони костурчета са, хора. Отдолу са милиони. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аре, ударете, бе. Интересното е, че бият. Видяхте ли ги тия хилядите малки, бе? Е, Саше, идвам, идвам. Какво фанахте, бе? Браво, бе, близнашки, крадеш ги от при мене ли, бе? Краси риба ли, бе? Идвам с джета! Да не е сом, бе! Чакай го, Краси! Еги, яхта джиите фанаха сом! Псоме, бе! Чакай го, бе! От тука, от тука виждам как мърда, бе, братле! Дръж го, Краска, отваря! Нищо, чакай го! Това на коя въдица, бе? Абе, не, бе, чакай го, то ще тръгне, бе. Братле, на коя въдица ти удари? На рокмастера. Абе, чакай го, бе, брат. И без това ти е рибата на живота, седи. Къде бързаш? Е, как котвата, аз от тука видех, че ти топи въдицата, бе, братле. Краска, колко метра е там? Ако е 3-4 да се гмурна, дай се гмурнеме по... Ще гмурнеме по котвата и ще го изтеглиме от дъното. Не се ебавам, брат. Брат, не знам, кола ма седи на едно, аз не мога да го помръзна, се едно съм фанал лод. За, ако е до 3, е, ма вие яхте джиите. Абе има, бе, брат, чакай, ще го влезе. А, еми нищо,
Близнашки, дръж го, бе. На тво ти удари, Краска. На мостада. Едва ли е ударило на никото. Браво! Бабе, тегаво е! Да, защото тръгна да пускам тъпата камера, беше хубав. Нали? Не. То се чува тук, така или иначе. Мене си ме дрейф и сега ще отида към другите заливи да ги проверя. Малко по малко се едно си седиш на табуретка, много е удобно. И друг път ще си наемам джет да си цъкам костурчета. Лошото е, че тия двамата само ловът и ме притесняват, ама сега ще дойда при тях и аз. Начо! Тачка е във фани джета, брат. Виж да се чука, брат. То нема да е леко. Да е леко. Аз не мога поверям, че ти не фащаш нищо. Не бе, фанах, питай го него, ама се откачи заради камерата, ами удари зверско. Много това дрейфи. Значи тук вече... Аз обаче сега ще ме избутате на там и там ще запала, няма да ви гоним риба. Добре. Как хубаво го поснах в устата и единствената риба я пропилях. Те сега ще тръгнат като по воде. Ама искаш да се прибирам аз да... Ами, за пореден път да питаш и не знам. И ще ти звъна, да, той. Така, че сложи го на джета. Или викаш, той е неконтролируем. Нали? Не, слагай шапката. Не, не шапката. Много е топ. Бегай там, гледай надолу. А? Краска, явиш от тия жълти му дай от тия дребните. Тия ли? Да. Не, мани сините. Дай от такива има ще нека електрикови трябва да има. А явиш в плика. Ники! Ти му метна, тръгна по тебе. Да. Той дали е сам гътта гацка? Тръгна надолу. Я, бе, дай фърли на там, бе, ние къде фърнаме, бе, мисло, бе. Штуката как го гони, гледай, каква е го... Я. Къде, бе? Избяга. Штуката ли? Да. Не. Тя е до там, дойде штуката след него. А ти тук какво? Я, дръж го долу, целият пасаж е долу. Виж какво става. И ти гонат на това. Краси, нали ли тая бъдица е моето момче? Че иди да при него, брат. Седи ще щупиш лодката. Крис, мини от другата страна и почни да ги ловиш от там. Вие мятате на мене, не знам аз. На място. Направо върху него, брат. Браво, Крис. Той го на дъни. Е, един хубав фанахме. А не, еди, още няколко имаш. Хвърле. Не, тия двамата не са се спрели. Всека вечер са там на уния камен. В принцип той гледа, аз фащам. Каквото си става, са винаги. Много е долен това малки, ей. Много човек. А знаеш какво ги прави по състезания? Само искат да го бият, да, ама долен и се подиграва. И то като иде с някакви мъже такива на по 30, 40, 50 години и ги направи леща. Състезатели от 30 години и уния само тръгват да го бият. Ама то психиката му е железна. Ей, батко, къв ми последва. Абе, има риби тук, не се предприятели. Да не от жълтата чебурашка, що слагаш така? А? Чебурашка. Я ще ожил отмогенно. А аз като съм чебурашка, да не се спокавям и кълве. Дай обикновена, ай. Сложи му обикновена, бе, къде си? Единични са, това беше един, ама тупаник голям. А гледай на какво се изхитрих. На отия морските Нико сложих тако, сложих парче. Гледай какво костурева. Цепи ги, гледай. Займи бе да усетиш риба. Да видиш хубава риба. Не лагната неща ли бъдува? Ага ли, а? Това е макет на костур. Ма е там нещо подгони много голямо. А, браво бе, той! Гледай го бе! Краса и ти тръгна и момчето почина по два да ги лови. Мартеничка, брат, откачи се. Браво бе, ще чупиш рок енд форса. Не, аз как го нахвам. А, риба си хванал. Костур. Как джигва това? Да, има временно ти. Криско, какво става? Водата е.
Не, бе, не е голем. Мръдни, шампионе, че пак вада трофен. Гледай го, бе, гледай го. А големите какво не взимат, а малките гонят. Гледай, Краска, вземи си ето такова парче от едва. Ето пак ги сцепва. Ама това трябва да лови много, бе, бе. А? Това трябва да пак много. Не знам. Крис, наведи, бе. Крис, я ги намери от някъде другата. Това ще я кажа, я заметна веднъж на там. Да, ла, фани веднъж на там да видиш как всичко ще се преместим на Краси. Е, виж бе, близнашки, и той лови трофей, гледай. Гледай, Латко, никото как се разпъва, костурчето няма шанс да го скъса. Никакъв. Че ги подкара? То не, ли ти казвам, не е от местото и от бъдите. Не, това е билетите. Има един китайски шот. Да видиш какво става с него. Оу. Фана ли бе? Не, удари, ама. Нали Краси беше там? Ей, то беше голем. Пак ли те взе, бе? Аре, я... Оу, Буцо! Крисчо, ко става, майка? Опа! Имаме го. Върти се, от. Върти се. Късмета се обръща, деца, вика. Краси, сега пак ще те затапиме, брат. Не, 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 пак. Краси, това ти беше. Едно гълба не стига толкова. Гледай, и вятъра е с Крис. Днеска те разцеп. Да, колко да ни подразни. Е, що ми на тебе те удари и мене? Що ми вие, Фана? Що? Ами! Много е подо. Ебе, татко, така ще си ли от това е. Батко, той си му е най-добре. Ебе, гиричка, ево, брат. Чакай, към 9 ще я извадиме, стой! Ама аз викам да се местим, бе. Караш по три брега, бе. Аре, Краси, малко преди вас ще стигнем на местото, момчета. Ай! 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 Крисчо! Хора, е там, видяхме сърни, не знам дали може да ги видите с GoPro-то, със сигурност не можете. Три сърнички са. Майката от две бебе. Кайчес, спрехме на най-големата поляна до сърните. Първото пускане, гол. Това беше бързо. На най-голто, докато търсиме топ мястото. Кажи честно. А до сега ручахме с джет. Не, ме не ми даде, то не е като уния да попипва, само е така дрън-дрън. Тя видим дали е един или... Или е... Или беше... То е някакъв случайен, колкото да ни такова. Мисията е изпълнена, хванахме костур от джет. Не казваш, че не ги лова. Сложи си лупата. Сложи лупа. Ма те, верно трябваше да го сложи за стръв. Това на зеленото. Бебок. Ама тия големите, що не искат да взимат? Та беше да фана с джета, разбираш? Майко, гледай какво е направо, братле. То го е глътнал. Чувто го изчекал. А кофир? Да. Крис, дай кофир. Това направо го е вкарал в In the S. Чакай. Не е особено. Баща ти го не има. Не е бориско. Ей, бе. Дабъл на никото. Тие са аквариумни. Ние чакахме големите, те бебета само. Дайте и га изям. Аре бе, искам един да фане една голема. Дайте я изям след сурова риба. Ма ти много се смеш. Най-големия! Къде си? В тоя да видим, всичко е така. Фащам го! Леле, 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 големия.
Саши го, хващам го, чая да ми забие някоя тверк. Ох, котио! Шампион! Фарахме го най-големия! Ето! Я не го видим, бе! Я дай! Топ! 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 Браво, е Крис! Давай го да тръгваме! Его под водата! Вие тука сте труженици, само валите. Оу, бе! Това го лайф шот, не, пак е от дребните. Дребен е, бе. Ама, с такива какви трябва да ти направят кеф и дребните? Да има една две. Никога. Ча, е така като го галиш по коренките и изправя перка. Е така, е така, само го носи. Спираме снимките, защото Крис ги сцепва. Ето сега ще ви покажа само на какво ми удари. Чайте, че така е глътнал, а е тая кука краска не има откачен. Мустат. Пусни го, пусни го. 106, давайте момчета, откачайте. 106, тихо ти. Е, спри бе, спри малко. Покажи. Ето го на морския Нико. Еластичния черве. А само искам да видите, върха е леко нагоре и буквално няма да откачва. Ах, не. Аре, че Крис ги лови, чао! И ще ти знаеш как се пада от ясна. Ало, след него върват още. Браво бе, браво бе. Отгоре. Браво бе, машина. На Ертери са и тили бе. Я. Ето го удари и на Ертеришчето. Почват по-едрите. Обаче тая кука много гадно ги кове моста. Аре, пак е артериш. Давай да хванем на килограм. Айде, килограм. Да. Дай, айде, корона екстра. Крис, ти направи ли 18? Вземи. Вземи малко да ти се обърка проводката, да спреш да ги фащаш. Поправиш ме, братката, не хвата, пуйка си. О, гусито, гусито! Е, фалшива тревога! Фалшива. Трагна силно! Не, пускаме. Това не е тигано, но имаме от тия. Сега за килограм. Тръгваме с килограмчето, ай. Не, вземи тия, че как се жаден наш скача. Я я подпри нека. Дени, когато го няма, аз отворам. Това от малките. Това е за стръв. Аз готова морския черве и ги разпра. Кристи, провали ги така на там. И сега ги прош. Не към брега. Не бе, то си ги лови насекъде. Къде го сложиш там? Налево, надесно, настрани. Така приключихме този риболов от яхта и от джет. За още такива видеа ни последвайте и заповядайте тук на Екстрим Спорт, ако искате и вие да направите екстремен риболов на Костур. Ай! Аре, момчета, аз си лягам, вие се оправите да ви духа вятъра. Е, това му е готиното. Намокри се, тъкмо си мисля, че се намокра и сега съм тук. Екстра и мишчица си има. Аре, Краси, как е отвънка? Благодарско! А не бе, ще мръзна навънка, тук е наше по-добре. Айде, слизите бързо. Аз се служи лесно, леко бакана.
twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!